Пътуваме си сега от Пожарево, въпреки че е наистина прекрасно там, за да отидем за малко в Дубай. В студиото е Кристияна Рангелова. Здравей, добре дошла. Здравей, благодаря. Тя е в първата тройка на един уникален международен конкурс за красота. Miss Nation в Дубай се проведе самия конкурс и е първия консервативен конкурс без силикон, без корекции, без филари, без екстеншени, без бански дори. Толкова консервативен беше конкурса, в който ти си трета. Да, трета. Много се радвам, поздравления. Благодаря. Ние се видяхме с теб и срещнахме нашите зрители с теб по времето, когато вървеше гласуването. И тогава ти ми каза, че за теб би било наистина голям успех, ако си в тройката, първата тройка. Така че го постигнеш. Щастлива ли си? Да, много съм щастлива. Доволна съм от факта, че България се класира толкова напред. Знам, че от много време не се е класирала толкова напред, за което съм изключително радостна. Горда съм и всички около мен много се радват. А имаш ли обяснение? Защото да, всички сте красиви, всички сте чаровни, всички сте естествени, без никакви корекции, намеси и така. Безспорно. Обаче ти с какво спечели? Защото, нека да кажем, беше онлайн гласуване, беше нали онлайн, така? Да. И се предполага, че колкото по-многобройна е една нация, толкова по-големи шансове има нейната претендентка. България е малка държава. България е изключително малка държава на фона на това, кои са на второ и първо място, а именно Индия и Судан. Аз нямам никакви претенции да бием по гласове Индия и Судан, защото като численост не можем просто. Толкова повече натежава твой успех с това, защото това означава, че и с нещо друго си впечатлива. Именно. Знаеш, с какво? Предполагам, че през цялото време, в което течеше конкурса, ние трябваше да представим различни предизвикателства, които, разбира се, не бяха споделени с аудиторията, да пресъздаваме нашето мислене за нещата относно слогана «Остани себе си», относно това момичетата дали трябва да се подлагат на пластични корекции. Смятам, че това се е харесало не само на организаторите, а и на аудиторията. Смятам, че на българите допадна идеята за този тип конкурс, който е първи по рода си, единствен. Това, че до тук не се е реализирал такъв. Също така, знам, че последните годините не са много доволни от избора на претендентки и на победителки, които да представят България, и смятам, че това надделя. Абка, смятам, че ти истински вярваше в каузата на този конкурс. Това е факт. Да, и може би това е добавило към твоя чар, обаяние и красота. Несъмнено. Как се казва, още точки, още гласове за теб. Несъмнено. Вярваш наистина в идеята за естествената красота? Наистина вярвам. Вярвам, че когато излъчваш това, за което говориш и което наистина мислиш, тази убеденост повлиява на хората. Мислиш ли, че се преситихме в последните години от изкуствена красота? Да, от корекции, от подобрения, от пластични операции, от силикон, от филари, от всичко? Да, именно това мисля, че ми помогна да стигна толкова напред, България да стигне толкова напред, за което съм изключително доволна. Нека внесем малко различност. Въпреки че, какво значи естественото да е различно? Не би трябвало, нали? Естественото трябва да е обичайното. Всеки има въпрос на избор. Важното е, че ние показахме, че това още се котира, още се харесва, че може да стигне толкова напред. Беше ли в Дубай? Имаше ли нещо като награждаване, като церемония? То те първа предстои, но ми беше обявено вчера вечерта. Така ли? И не можах да отреагирам, да. Коронаването предстои в Дубай. Първите 5 ще отидем, първите 3 ще бъдем наградени. Добре, сега си отдъхваш от това и продължаваш на къде, в каква посока? Ти си модел, да. Нека да кажем, ти учиш право, да. Също така. Подготвим последния си семестър, преди да завърша семестриално и да се явя на държавни изпити. После ще видим. За какво си мечтаеш? Мечтая си за това да бъда щастлива, да бъда успешна, да бъда реализирана, семейството ми да бъде живо и здраво. Но в каква посока гледаш повече сега? Повече към правото и професионалната реализация, повече към работата си като модел, повече към личния си живот, знам ли може да... Нямам човек до себе си, така че гледам да съвместявам правото и това да бъда модел, защото съм на такива години, на които може да гоня целите си и да ги реализирам. Смятам, че нещата ще дойдат на което когато му е времето и могат да дойдат и паралелно. Защо не? И личен живот, и кариера, и всичко. Така е най-сладко. Така е най-сладко. Би ли променила нещо по себе си? Говорим за естествена красота, но знам, че ти не си против намесите по принцип. Не, нали? Против, не сме да. Някакви радикални хора, които тук сме се събрали да си говорим. Просто смяташ, че какво всичко трябва да е с времето си? Всичко трябва да е с времето си, определено.
не знам след като родия какво ще бъде, дали не бих променила нещо по себе си. За сега не. Добре, благодаря ти от цялото си сърце. Желая ти успех във всичко. Жалко, че няма да можеш да отидеш там на място, за да получиш своята корона на трета в света, нали така? Да, ще отида. Ще отидеш? Да, ще отидем в Дубай, ще бъдем наградени и така. Ще изпратя снимки. Добре, значи грешно съм те разбрала. Добре, благодаря ти, Кристиана. Благодаря. Желая ти успех. А ние продължаваме. Напред връщаме се само след няколко минути в студиото.